на работа. Добър вечер, началник. Искам да те попитам, понеже ми предстои продаване на апартамент в София. Как е най-добре да процедирам с парите? В каква валута ще ми е най-стабилно да ми преведат парите предвид предстоящото най-вероятно влизане в еврото? Вкарай ги, купи си нещо веднага. Не искаш да държиш пари в момента, има инфлация. Хората в момента купуват апартаменти, защото парите им се обесценяват. Един вид те прехвърлят те пари, които се обесценяват на теб в замяна за апартамент. Няма значение каква е валутата. Така че, ако няма да купуваш нещо, не продавай.